Ето, мама, как се еде картоф. Така се еде картоф, мама. Чакай, чакай лъжицата, бе, бабушка. Айде, пак. Ладно, момичета ми. Момиченци. Точно, ела да виж как е бил. Нали, явно сега я виждаш. Чакай. Я, дай, изтрията. Айде. Даже Айде да без разваля- лигавник яде. Даже да не разваляме ритъма на хранене. Да, да. Какъв вкусен картоф. Чакай Айде, сега. Защото стана по пръста ми, тя го изяде. Айде, баба, айде. Хоп. Айде в устата си, да. Ти колко картофи направи? О, колко картоф. Той има още от картофа, как аз не съм го смачкала целия. Не е смисъл да не е повече от 60-70 грама. Не. Браво на вас. Айде. Айде.